Аха. Ами, по моя обожател съда. Не. Защо? Кога ти каза, щяхте да са жените ли? Кога ти каза, че иска богиня, а не тебе? Той винаги си е представил някаква висока слаба, която да прилича на артистка. Той Аха. такива по-пълнички нички. Те артистките не са богини. Има богини, ама те са от небето, от Господ, небесни жени. Много ми стана интересно сега, тук четох нещо, някакви митологии и тем подобни предания и та се сетих, зато и реших да те питам. Добре ли, ама тя ли те би? Или друга? Кой? Нали каза, че после те бил някой, зато и нещо ти станало Това гадно? си едно престъпление, защото бях свидетел за това на приятелката ми как е отнеха апартамента по непочтен начин и Мгм. дадох Да, свидетелство в полицията и заради това да. нападнаха в него. Една циганка беше. Ага. Само да ти кажа в тая връзка, където ми е смешно много за богинята. Ама то, който посяга на богини, примерно Иванга беше свиша от небето и всичко беше, и който и посягаше, после природата го наказваше много жестоко. Така че който посяга на богини има големи последствия, ама от природата. И страдат много хора и това са така наречени геноциди. И знам, приятелката е на моя на един мой съученик, тя му съсипа същата живота, същата история като твоята с твоя Марин или какъв и там китариста. Само, че тук нещата са по-истински. Тя тръгна от 95-та година, откато сме били двамата и сме правили секс. Да, по желание нито ме е изнасилвал. Тя полудя и тръгна, защото доколкото знам в някаква палатка, нарочно са ги затворили. Тя ли му е дала нещо, го поила, а той е спял, пък тя му се е качвала там да го чукали, какво. Не знам, не мога да ти кажа, но има нещо, но после е започнала да се отмъщава на мене. И продължава, защото баща е бил или министър, или не знам с какъв, пък тя е оперна певица и т.н. Добре. Айде, затварям, Катя, затварям.